Здравейте на всички! Това, което искам да направя в този канал, който ще създам и днес ще е първото видео, е да се развива основно в насока и само ремонт на домашни хладилници и хладилни системи. Това е занаят, който знам от моя баща. Той знае съответно от неговия баща. Надявам се и моя син да наследи този занаят, освен ако не иска да се занимава с нещо друго, разбира се, защото на сила хубост не става. Имаме две работилници към момента. Оперираме изцяло и само в град Добрич и околността. И днес ще се занимаваме с най-често срещания проблем, който е при всички хладилници, а това е именно пропуск на фреон. Що се получава този пропуск? Защото влагат много тънки тръби в самата система, в изолацията на хладилника и производителя го е изчислил точно след изтичане на гаранцията. При най-новите, старите издържаха доста повече, но вече всички в общи линии изкарват си гаранцията и си изпускат фреона. След това компресора продължава да работи на празно и съответно компресора изгаря. Сега, тук имаме няколко първенци в това отношение и задължително това е бекото. Бекото е с изключително ниско качество. Старите бекота бяха много добри, новите бекота нямат нищо общо. Обръщам камерата да ви покажа. Сега това е едното беко и двете са с абсолютно един и същи проблем. Това е толкова запазено. Е точно след гаранцията, е като чисто ново. Няма изгнило, няма някакви скъсани оплътнения или нещо такова. Оплътненията са меки. Това е буквално съм го взел от клиент, който реши да се закупи нов. Нямаше смисъл да се ремонтира. Компресорите и на двата са здрави. Проблема е, че имат пропуск. Как познаваме, че имат пропуск? Като отворим хладилника и сега ще извадим тези полици, които са. Ще дръпнем, това е пластмаса, която се маха, това е панел. И зад този панел, де-факто в стената са вградени тръбите. Разопаковаме и включвам отново. Сега свалихме всичките полици и как става ваденето на този панел. Този панел използваме ето такава кука. Ето такава кука. И пъхаме в един отвор. Дърпаме, всичко е на щипки, няма какво да се щупи отзади. Дърпаме и в долната част. Ето го, той е готов да падне. Сега единствено това горе е вентилатор. Трябва да внимаваме с него, да не му скъсаме кабели. Когато свалим надолу, се вижда къде е конектора му. И го изключваме. Стиска се отзади и се дърпа. Де факто, ето това е. Няма нищо, само един вентилатор и изолация и от вентилационните отвори. Сега слагаме го на страна това нещо. Ще ме извинявате за непрофесионалното снимане, но така е. Къде е проблема? Проблема се намира. Ето къде отзади върви тръба, която е ето така на зигзаг. На зигзаг. И тя е толкова тънка, че когато се пукне или когато си изгни, съответно това става между втората и четвъртата година на уреда, се получава едно характерно надуване, което тос го няма, но се чува как пука отвътре. И за да бъдем сигурни, след малко ще отрежем и тръбата на системата, за да видим какво се държа вътре. Ето сега сме в задната част на хладилника. Това ни е сервизната тръба, която заводски идва щипната. Няма възможност да се включиш към нея, да видиш колко газ има ли, няма ли. За целта я отрязваме нея и гледаме
дали ще има газ в системата, дали ще има фреон. Може да извадим тази планичка отгоре, която де-факто е за оттичането на конденза за по-лесна работа. Използваме тръборез, за да отрежем тръбата. Това ще го махнем да не ни пречи. Така. Отдолу има една щипка, която трудно излиза вътре. И режем. Оплакването от клиента е, че не работи нито хладилната, нито фризерната част. Оп! Беше си на вакуум даже. Нормално, ако гъста му всичката беше там в фреона, трябваше 20 секунди да съска, че да съска, да плюи масо, а то направи само и то. Значи, със сигурност имаме проблем в херметичността на самата система. И този проблем, за да го елиминираме, ще трябва да го оперираме този хладилник, като операцията изисква внимателно отстраняване на запенената част в хладилната част. След това ще се открие тая спирала, която е вътре. Тя е алуминиева, изрязва се, на нейно място се изгражда такава, която е медна, и с медта ще изкара дълги години и няма да го има този проблем. За целта също, за да сме сигурни, ще сложим и заден кондензатор, който ще е на задната стена. Той де-факто е топлия кръг. Значи правим ремонт на вътрешния кръг, който е студения в хладилната част, и слагаме топъл кръг, който е външен. За съжаление, с колкото по-нов е хладилника, всичко му е повече вградено. И топлия, и студения кръг. Така, разчертахме го. Това ще е грубо разположението, където ще се извърши отнемането на тази запенена част, за да се стигне до серпентината, която върви така, и нейната подмяна с медна такава за по-дългосрочно използване на уреда. Повече от 2 години, колкото дават самите производители. Технологията на операцията при доктор Кръстев е следната. Режем с трион, който е градински трион. С него най-добре се получава. Като движим и внимаваме, ако се чуи нещо медно, ако усетим, че някъде спира, намаляме дълбочината на рязане и съответно внимаваме доста. Изискването при триона е да бъде с заоблен връх. За да няма възможност, ако са допрети до някоя тръба, да я намушкате. Не, че те не са вече заминали, но по принцип е хубаво, когато се открие това нещо, да се надуи системата, за да се види оригинално откъде изпуска, и макар че то откъдето е изпуснало, също ще е и омазнена самата пяна. Така че продължаваме, разрязваме по зададените мерки, предполагаеми мерки, и след това използваме, ето е тази, кое е това? Директно го знам, шпатула. Не съм строител, строителството ми най-слабата черта. И винаги си викам някой да я свърши, като идеята е, пъхаме, след като разрежем, надигаме по-малко, надигаме. Перфектният вариант е да го извадим той нещо като един цял блок, но пълно щастие в живота няма, така че най-вероятно ще се наложи да поиздълбаем и малко, защото не всяко ще излезе като тухла. Но ще ви покажа и това по-напред в процеса. Бързо включване. Ето го след това, което сме извадили. Блоковите, които очертахме. Не всички излизат перфектно, но спестяват доста. Значи идеята е не да ги върнем обратно след като
свършим работата с тръбата. Идеята е, че просто ги вадим на големи парчета и си спестяваме едно постоянно така ровичко и надиганим да махаме малко и без това става доста мизерия, като ги режем на големи блокови. Просто е по-лесно. Сега от тук нататък има очистване около тръбите. Тук нямаше нужда дори да се отиде догоре, но после ще ми е по-лесно да го залея, защото де-факто самия изпарител е до тая част. Така че очистваме от всякъде, всичко става перфектно, почистено, обезмаслено и сваляме тръбата, серпентината, която е. По нея правим медната, налагаме медната, затваряме я с дебело алуминиево фолио, за да залепне за тази основа, която е. Тази основа се остава само се почиства. Запемваме и продължаваме с топлия кръг. Ще ви държа в течение.